Кажи ми го. Майко, да не чуват. Седе, мама, ще кажем да се маха Тополов, Николай Василев. Няма да изброяваш имена, че сме в предизборна агитация. Кажи ми, за какво гласуваш днес? Какво искаш да се промени? Е, мога добре, знаете. Няма да... Кажи, да. Не. Ама, кога ти кажем, не съм забутан, с около 31 живеем. Таш трети, кърката ми виж какво става, защото лавката ми, гараша ми, заведения фана, от собственник ми, то всички знаят. И имаше крави, продаде, остиш. Кажи ми, за каква промяна искаш да се гласува? Седем. Бе, не седем, това е предизборна пита. Спри се и ми кажи, бе, чужна. И искам да се гласувам за чисти улици. Чисти улици, фикрет се пече за избрая за номер. Чакайде, 12 милиард пари яла виж нашата сокола. А до зад бокла хвърлят. А пред генеко става, копае него, взима първи проститутката, апартамент, това на никой не гледи. Човек ето Кузмов, Мехмет Асан, Октай, дори ги те всички боклук. И що и с мене? Яшар Исмаил Ахмедов траба. Не е да бъде Асанов, Асана, жената моя Леле. Колко деца и внуци имаш ти? Аз 6 момче на момиче. Кой ги храни? А? Кой ги храни? Женен, малка име, Тодор Живков името. Твоята търговия е ръб... Моята три... Чакай, на кой е Тодор Живков името? Малко на Герги, това Тошкото. Тодор Живков името, най-малка име си, не е всички знае. Е, ти комунистка ли си? Ето, не е малък, ма. 371 набор. Защо го кръсти Тодор Живков? Какво, дали името зима, не е зима, верата, всички български. Мена не го турна кошерката. Какво работи Тодор Живков? Пан на третия етаж, пенсионер.